Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем отново роботската игра и продължаваме нататък с стори мода. Робота ми е направен наново и сега нивата може би ще бъдат по-трудни. Оу! Тук и аз доджах много яко. What? Какъв е този трамплин, бе? Леле, мале. Дейм. Оу, отзад не влязох. Отляво. Victory! Victory! Yes. Да продължаваме нататък. So brutal. Нямам живот. Окей. По-нататък ще го направим. Нещата запазват ли ми се? Не. Май най-добре ще да си направя клонинг. Пък другото по-нататък. А така. Нека имам допълнителни животи. А така, да. Always need a backup. И сега ще се изправим срещу какви сте вие, бе? Леле, хамари! Ох. Това не съм се бил срещу такива. Оу, този го хаоса. Ха-ха! Замръзна! Вау! Ама много отскачат! Мале! Мале! Срак ме да се доближа! Ааа! Резнах го през корема и оживя! Еба си пича! Ти съм много здрави, бе! Ой! А! Умри, бе! О, Виктори! Втори рунд е преминат. Тия тук са опасни, тъй че трябва да внимавам. Така. Да видим сега. Ще взема лък, може би. И да си взема хамър. Не знам кое да взема, хамър или лък? Ами дайте ще взем лък. Така. Имам само... Чайте. Добре, се там. Оу! What the fuck? Не дейте ме! А! О! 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 Fuck! Fuck it! Бум! Ау! Вставай! Това е много опасна работа. Не знам дали го свалих, чайте да видя. Ох, жив е. Абе, защо си толкова опасен, бе, брат? Какъв е тос? Вау! Добре, поне играта не е скучна. Леле, дропне FPS, дропне FPS, дропне FPS. А, това такова ли? Не знаех, че това убива. Добре! Изразходвах един живот без да искам. Добре, първо обаче трябва да се справя с този пича, така. Той беше лесен. Опа! Хило! And bye-bye! Бай-бай! Тупси, тупси, тупси!
Чай ца, това да не ме наръга без да искам. Това не беше лесно. Ама си изложих малко. Добре, аз сега поне ще внимавам. А обаче ще си дам точката за един тъп живот. Леле мале, какви? Още три живота имам. Да. For the garbage друг път. О, това ми скара къла. Първо мисля обаче да се отърва от... Ау! Какви сте вие? А, много големи чукове имате! Мали! Мали! Ще ма хамоса! Ой, куцнахте! What? А той умрява единия! Не знам как. А, фак, той се отмести. Дейм. Добре, аз ще му бягам. Мен ме страх да го докосна. Ей, как отскочи, бе, бастун! Ох. Стой далеч от мен! Трябва ми хамари, на мен обаче. А! Удари го обаче, нищо не му направих. Демит! А! Фаталити! Абе, я тихо, няма да умирам. Death comes swiftly now. No mercy. Я имаме хамара са. Да, знам. Туджих! Да, той вече има по-голям обсек. Ще мога да ги фраскам отдалеч. Our fleet has arrived at Centaurus Station. Watch now, as we harvest the last humans outside their solar system. Release the jetpack box. Какво са тези, бе? Ау! Ау! Бустери! Бустери! Махнете ги тия бустери! Фак, джетпакове! Убиха ли ме? Тука пичове, май приключихме курса. Много са добри. Ох. Yes! Обаче имаше малко животи. Мали. Битката става напечена. Аз само животи си вземам. Нищо друго. Така. Шарафакап. Мале! Ааа! Оцели ме! Фак! Ух! Пак и мен оцели. Забих му стрелата право в тялото и не умря! Къв си ти, бе? Ааа, успахте! Чай, сега нагоре трябва да ходим. Хелло!
Уау! Уау! Защо сте толкова? Крака ми! А! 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 Не! Не! Долу! А, има още един живот! Мислих си, че всичко приключи! Окей! Ох, фак! Добре, пичове, време е за реванш. Тоя път мисля, че съм по-подготвен. Но да видим. Така. Оу! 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 Еба си фейла. Найс! Найс! Тъпно почнах и веднага умрях. Дали ще ми се получи тоя път или не, сега ще разберем. Така. Бе, я не ми подскачате, бе. Бомба! Оу! Добре, и вие се пазите. Еее! Как ще ме убие той ретард, бе? Еба си фейла. Направо, не знам. Толкова време изгубих, за да стигна отдолу до това ниво и накрая пак те умра. Аааа, слаб ми е форма, трябва малко да потренирам на тази игра. Пичове, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, много харесате, да оставите коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Бори, чак с мен, ще си им следващ клип. Бай-бай!